Jaz bi sakala, imamo malo reakcije predtem za programa za Sintič, kolega da savjetnik zaštiti stavlja. Jaz bi продължила би се недобързала на проста причина, što naистина se čudam zašto piše baš najaktualna se rovede programa na Centrič. Zašto se plašувам помежду време не се имплементира програми, които разлекуват аудиални политики и национални стратегии на ниво на Република Македония, които ще трябва да са имплементирани на общинско ниво в държавните институции. Една от тия програми е, например, ядните политики за храна и изхрана, относно ono što treba da znači inkorporiranje na programe za pravilno hranjenje na učenicima. Zato što Македония е една от земите, къде ще правим изтражуване, къде ще се докажа, дека дебелината на децата по основно образование е 40%. Значи, алармантен податок, а децата по нашите основни и средни училища, знаем, дека се хранят по сендвичари със съмнително потекло, по солдерени артикли, които им се зажалят достъпни и така нататък. Учените не е да преминавате година ниова да се имплементирали такви програми за правилен начин на изхрана, odnosno по наставни съдружини, защото наставни съдружини, които изборите не знам какви предмети, които смитам дека въобще не би трябвало да постят или не са въобще битньовите, како са битни. Друга работа, на която би сакала да го оставам своят акцент, е това, що кога бихме на комисията овде, поставих едно прашване, нема да индивидуализирам и генерализирам, дали школите, односно надлежните директорите по школите в последната година направили систематски прегледи или метки на ДДТ, дезинфекция, дератизация, когато го е страшат не само това, защото е основно, що трябва да го направят, дали ги имплементирали препоръките от Министерството за здравството, защото знаем дека сега имаме активна епидемия на жълтница, ще покажува докарания дойден стандарт от общопоземията, а те кажат да, ние имаме редовни ДДТ, имаме редовни систематски прегледи и се имплементираме в смисъл на ще препоръки. Меѓутоа, нищо верувате. 80% от школите въобще, значи, тие нямат подобра висината, нямат направено систематски прегледи, значи, от 2012 година нямат ДДТ, значи, основни нещо се мирки, нормално, защото имат блокирани сметки, т.е. го видят от предходните седмици. Ми не можат да ги платят при дошко и не само това, сега се оди со санкции, значи парите се отливат за санкции. Наместо да делуваме превентивно, ние самото се санкционираме и ще повече ги се отливат парите, ще трябва да се намерят за много повече неща. Значи това беше нещо, ми пише ключно, дека не се дават и ведодостойни изяви, што ние сега можем да го проверим и да дознаем дали тоа е така или не и тоа факт е дека е така. Значи, оно што е, што навистина сметам, дека не случайно е спомнах и тази видење од жълтица, дека исто води проблем, затоа што постојано гледам на скапите реклами, како се правят училища, како се правят спортски сали, како постојано се инвестира во школите, по-скоро нищо не се инвестирало, меѓутоа, за жал, пак ќе речам, по најголем процент имаме санитарни јазди, кои што воопшто не одговарат и на минимум норми, што треба да бидат, значи тоа е факт, а не да имаме додатни средства, кои што се којдневно треба да се употребуваат со препораките што се којдневно доаѓаат. Значи немаме основни санитарно-хигиенски услови. И зошто не би се инкорпорирала уште една програма, а не програма патничка, не е сега измислена да постои од секогаш. Дали некој се запрашал, дали кај нас имаме имплементирано програми за хигиена на настава. Вероятно, присутните овде знаят защо говоря. Хигиена на настава, затоа што некои се смея на комисии, некои да разбира хигиена на санитарни чворови, затоа што не трудам да видам. Хигиена на настава е како се организирани наставните процеси, колку траят часовите, значи не на 10 години да им се дават програми по Кембридж, уште повеќе се октубарува, затоа што децата от 5 до 7 години трябва да се по 2 до 3 часа на настава, по сите светски нормативи стандарти. Значи, часови, кои ще трябва по 30 минути и се 3. По
колку се паузите меѓу части, кога почнуваат да одат на нас. Значи, дали некој се затошил дали како, затоа што здравието на нашите деца, внуци да го надат на видео да присутни во општината на Битола, сигурно не се создава после. Токму во тие години. Благодарам. Зоран Стечевски.